Ръка и две и три, ще се напием ли? За всеки случай се готви. Поглед и два и три, ще се наситим ли? Допири два и три, ще се измъчим ли? Глътка и две и три, ще се напием ли? За всеки случай се готви. Хайде близо, близо, чакам те допри мен. За контакти търсиш мен. Хайде близо, близо, моля те поблизо. За контакти търся те. Хайде близо, близо, чакам те допри мен. За контакти търсиш мен. Хайде близо, близо, моля те поблизо. За контакти търся те. Ръка и две и три, ще ни разтърсят ли? Болка и две и три, ще ни пробождат ли? Вечери две и три, ще ни побъркат ли? За всеки случай се готви. Хайде близо, близо,